отново с въпросите ви, скъпи приятели. Цветомир Цачев пита дали Red Bull са променили окачването на болида си тази година, защото при RB19 това беше една от най-силните страни. Сега RB20 в Монте Карло показа, че окачването не е достатъчно ефективно. Защо една от най-силните страни трябваше да бъде променена и сега да се превърне в слабост? Истината, че окачването на настоящия автомобил спрямо миналогодишния не е много променено. Да, има изменения, разбира се, и в геометрията в някаква степен, и в компонентите, но нищо драматично не е изменено. Проблема е в това, че колата за настоящия сезон има още по-добра аеродинамика. Тя стои още по-ниско над пистата, за да бъде максимална нейната ефективност. И тогава, когато се появи трасе като това в Монте Карло и ти трябва да повдигнеш колата, без да промениш окачването, чисто физически тя трябва да стои по-високо, за да може да се движи по тези тесни улици, ти вече губиш общите най-важни характеристики и предимства, които тя има. Окачването по един или по друг начин можеш да го промениш, да го втвърдиш или да го омекотиш, но колата губи скоростта си не толкова от окачването, а от новата позиция, която ти трябва да избереш. И затова изведнъж рязко, примерно в Монте Карло, Red Bull се оказаха извън играта, защото новият автомобил за тази година е по-силен от миналогодишния, но е по-силен, когато е настроен по правилния начин. Така че, пак казвам, постепенно те започнаха, примерно, до Австрия да променят още и още характеристики, за да могат да намерят малко по-добър компромис. Защото на бързите участъци нещата са окей. Но не можеш пък и в такава степен да си уязвим на бордюрите. Видяхме и в Канада, горе-долу успяха да се справят, но реално и с малка доза шанс. Така че много комплексно е, много сложно е изграждането на един такъв автомобил. Затова те го промениха така драматично, като конфигурация, като корпус, нали, коментирахме още в началото на сезона, писахме по така предсезонния брой, колко различни са елементите на тази годишната кола спрямо миналогодишната, и в аеродинамично отношение тя е много по-добра. Но с окачване, което вече може би дори не съответства на останалите параметри, нещата не се получават. Плюс това другите хванаха също в някаква степен начинът, по който трябва да накарат колите си да работят, и са много по-близо, отколкото миналата година, когато примерно пак Мерцедес бяха за половината сезон буквално изгубени. Още не знаеха дали да следват концепцията си от 22-а година. Макларан също, помните откъде започнаха. При Ферари нещата изглеждаха малко по-добре, но пък те имаха други проблеми, свързани повече с движещата система, с това как да работи и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.